Тръгвайки от детската градина в село Казичене, така мислите ми минават през това, което заедно с екипа, с всички партньори, строителите, успяхме да направим за тези две села – Бистрица и Казичене. Тук е мястото да кажем, че днес щяхме да покажем и трети завършен обект, тъй като от 2020 година имаме проведена процедура и избран изпълнител, където Столична община така и не намери сили и смелост да подкрепи този проект, да осигури финансиране, въпреки многобройните заявки, че пари има, нямало терени, нямало достатъчно сгради, които да бъдат преоборудвани. Това категорично не е така. И днес щяхме да покажем 3 завършени градини и вероятно в процес на изпълнение на четвърта, защото сме направили необходимите постъпления, внасяхме своите предложения, а пък главният архитект на града внесе доклад за намалени отстояния за построяване на детска градина в двора на старото училище в Кокаляне. Но това са неща, за които ще имаме достатъчно време в следващия мандат да реализираме не само като идеи, а да гарантираме на жителите в тези села, че те ще имат сгради със същото качество и места за техните деца, а да не се притесняват сутрин в каква посока да тръгнат, да мислят за работа, да мислят за своите ежедневни ангажименти или просто да бъдат шофьори на децата си, трансферирайки ги в различни посоки, в селата, в града. Важното е да кажем, че и двете детски градини бяха построени на инженеринг. Това е един добър пример как инженеринга работи тогава, когато кмета упражнява ежедневно контрол и е всеки ден по строителните обекти. Ето, ние ви показахме пример, в който доказахме на всички, че може. Тогава, когато имаш сърце, тогава, когато носиш душа, тогава, когато си обичаш работата, можеш да гарантираш качество.